Хора, значи, знаете, че нямах много голям късмет. Бях пропуснал малко танкове. И готови ли сте да видите какви танкове за малко да имам? Този и то... чак. Този и този. За малко да ги имам. Ама не успях да ги получа. 100% имаше още, ама съм ги забравил или не са тук. Което май е хубаво. Ма господи, хора, имам това всичкото да изхъбя и това всичкото да изхъбя. И то съжално само това да получавам, когато почна само танк и когато получавам тези танк, защото тези проценти не ми изглеждат много високи. О, да, и за малко и този да имам. И това. Имаше още едно, но кой беше? Май това беше, чакай. Май това не, или беше някакво друго, беше... Беше само, че с 130 мм и беше китайско, я вие да ето беше. Не, ето това се е. И това е повече, той е 152. Като няма. Да, хора, за малко да имам. Това. Това. И това, ама нямах късмет. Това е скапано, хора. Казваме, това е много скапано. Не, чак малко, я. Не това, не това. Това и това, моя грешка, и това. Което ще си някакво това. Добре, всъщност, добре си, това е... Добре. Ама знаете ли, кой много бих си изкефил хора на нещо френско. И мечтая си само за един френски танк, който е много добър. Само един френски танк си мечтая и господи си, къде е тук беше, бе? Френско. Не тук. Не тук. Ето. 120 мм, 60 секунди презареждане. Ето го, ще само това красавец. Беше от премиумте. Няма най-невероятната про няма. Пак има много хубава, както може да се види. Хора. Представете си това чудо да стреля. Може и доста нагоре и надолу, както може да се погледнете. 360. И е бързо, не най-бързо, ама пък е бързо. Чакай, не това телескоп. Чакай, къде беше това за... надолу и нагоре? Да, не беше това. Ето. Да, това си е доста. И това можах да имам. Наистина много съм загубил, хора. Това си е... Добре, това не е страшно, но става броя. Не е толкова много вероятно. 5 секунди презрежда. И имам такива мащабни ракети, които я да бе колко са. Защото не ми изписва. Разбира се. Чакайте. Срещу това. И срещу дупката на това. Чак. 270. Ого. Мито си доста. Това е 50. Аз пък 50. Чак. 50. Не 50. Или 150, или 160 мм, което си е големи ракети. Това не какво, това е за насочването. Да, това е за насочването на ракетите и така. Има само двама човека. И може 30... не, ето го трети. Пак това си много хубаво. Фак, това е, че става дълго. Чао, хора. Знаете ли какво? Не. Похарча още пари. Нямам търпение, това красавец тук получа. Липсваш ми. Ти, британско чудо. Това според мен единствено добър британски танк. Според мен единствено добър.
Бронята му е невероятна и оръдието му е невероятно. Това е. За съжаление има само H, няма. Поне бронята му е добра. Поне бронята. Нали знаете, че има хора, които само харесват, които биха дали, биха намалили всичко само за голямо оръдие. Може оръдие да ми е 155 мм на бронята да е колкото, не знам, колкото пакет чипс. Това е опаковката. 1 милиметър и да, има никакво броя, никакви такива чудеса, само огромно оръдие. Всичко за едно огромно оръдие и да са бавни. Ами, това британското е... ето, съвършените мечти, има всичко. Извън не е много голяма скорост, 38 км, ама това какво ти пука? Има добра броня, дори експлозивна. Дори малко трудно за пеначери, това е извън тук, тук или къде беше, тук ли беше? Някъде, да, ето това, видя се там, където... Някъде беше, където показва под 100. Както ли? Показва нещо 80 и нещо. Но да. Има много добра броня, има експлозивна. Има и екстра това. Моля, ви се хора, това е много добро. Ама... единствения минус, че е малко бавно. И че презреждането е 21 секунди. Това е единствения минус. И че е премиум. Това. Ами... Аре хора. Дано танк. Не, моля те не. Може да имам i6 или друго, което беше това, не го забравих, беше, не забелязах. И получих име. Име получих. Всъщност това име ме хареса. Не, всъщност това е това. И знаете как се казваме така. Чао хора и приятен ден, че това вече дълго тече. Чао и приятен ден.